Discordia е най-голямата транспортно-логистична компания в България. Работиме с клиенти от над 70 държави в целия свят. Нашата флота е представена от над 1500 автомобила и управляваме с над 2000 водача. Получавахме над 25 000 бележки, отчетни разходи месечно, които финансовия екип трябваше да въвежда ръчно. Може да си представите 25 000 бележки на всички езици от Европа, колко време отнема и до какви проблеми води в последствие. Докато не избрахме PayHawk. Вече имаме възможност с PayHawk Visa карти, водачите получават средства автоматично по тях и се разплащат директно с тях. С PayHawk имаме възможност да осчетоводяваме разхода в деня на генерирането му, докато преди това се случваше след като получим разходите по пощата. Успяхме да оптимизираме значително ежедневните преводи по сметките на водачите и съответно транзакционните ни разходи. Понякога на всички нас не се случва здравословен проблем. Човека се разболява на пътя. Ние можем да му изпратиме пари, можем да го настаниме веднага в хотел, с парите той може да отиде на лекар, което със сигурност помага. Може да си представите, ако някой от нас е някъде по света и му се случи такава случка, но не разполага с ресурса, в каква ситуация изпада. За мен PayHawk е голямо предимство, защото имам постоянно служебни пари, не ползвам лични средства за плащане на паркинзи, пътни такси и глоби. Плащането става много лесно. Отивам на касата, вадя PayHawk картата, слагам я на посттерминала, след което ми вадят касов бон. Чрез приложението снимам касовия бон и го пращам в офиса и не правя допълнителни отчети. С PayHawk имаме възможност да виждаме изцяло разходите в момента на случването им. Има доста функции, като например възможността да се определи дали даден служител да може да тегли от банкомат или не, да се посочи в кои дни от седмицата това да се случва, както и при кои типове доставчици. От гледна точка на административния процес, мисля, че постигнахме ефективност от порядъка на повишаване на ефективността над 4 пъти. Едно от отличителните качества на Customer Success екипа е техният проактивен подход към клиента. Те не само реагират бързо при проблеми, но също така идват при нас с възможности за оптимизация и проактивно започваме в тези подобрения възможно най-скоро. Това качество със сигурност ги отличава от другите Customer Success екипи, с които ние сме работили. Впоследствие вече видяхме възможностите за тяхното решение да се адаптира към нашите нужди. Видяхме юзер интерфейса, видяхме юзер експириенса и не на последно място нещо, което е много специфично, но изключително важно за нас. Продуктът е на български език и има обслужване, customer service на български език. Бях много впечатлен от силно ангажирания екип на PayHawk.